Представям ви двустаен апартамент, разположен в квартал Стария пазар. Апартамент напълно реновиран, след основен ремонт, готов за нанасяне без компромиси. А сега нека заедно разгледаме имота. Да започнем с едно от бижутата на този дом – кухнята. Сензорно осветление, всичко тук е напълно ново и вградено. Плотът е масивен, от естествен гранит, стилен, устойчив и лесен за поддръжка. Спалнята разполага с гардероби, изработени по специална поръчка с специални механизми за сваляне на закачалките за ваше удобство. А холът ще ви спечели с прекрасната гледка към балкана. Подовете са от истинско дърво, не ламинат, не имитация. Създава усещане за уют и класа. Банята е проектирана с естетика и функционалност. Всичко е ново и е изпълнено с внимание към детайла. Терасата е напълно завършена с плочки и естествен врачански камък. Това не е просто апартамент. Това е завършен дом, създаден с внимание към всеки детайл. Ако търсите качество, удобство и стил, свържете се с мен.